Здравейте хора, и това е следващия пети епизод по раздела на карти по отбори. Или както там беше, раздела на карти по отбори. Ето следващия играч. Ще го оставяме оттам. Следващия играч е тоя. Ако ви пречи малко светлината, нищо, защото е доста слънчево. Ето е следващата карта. И следващата е ето тая. Тенци с коремче с бенбече но. Тенци с коремче с менче и с бенче. Тук малко трябва да подредя картите. Така, добре. Следващия е Уилсън. Следващия е... не му знам името. Е тоя. Следващия е Трабър. Е тоя. Следващия Нейър, който е от Германия. Оставаме го при германците. Ето тук. Следващия е Бек. Следващия играч е този. И следващия играч е тоя. Добре хора, ако ви е харесало видеото, се абонирайте с лайк. И сега мисля да ви покажа едни от картите. Ето първите.